Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda Shri Chaitanya Charitamrita Majjhalila 2 глава, текст 11. Kaha nahi shuniye bhavera vikar Sei bhava haya prabhura sharire prachar Kahan навсякъде, нахи не, шуни, ние чуваме. Ей това, бхавера, на екстаз, викара, трансформации, сей това, бхава, екстаз, хая, е, прабхура, на Бога, шарире, в тялото, прачара, проявление. Необикновените трансформации на тялото поради трансценденталните чувства никога не са били възможни за никого, освен за Бога, в чието тяло всички трансформации били проявени. Пояснение. Екстатичните трансформации на тялото, описани в такава възвишена литература като Бхакти Расамрита Синдху, практически не могат да бъдат видени в този свят. Но тези симптоми били съвършено присъствали в тялото на Шри Чайтанья Махапрабху. Тези симптоми са показателни за Махабава, най-висшият екстаз. Понякога сахаджиите изкуствено имитират тези симптоми, но опитните предани отхвърлят веднага такива имитации. Авторът признава тук, че тези симптоми не могат да бъдат видяни никъде, освен в тялото на Шри Чайтанья Махапрабху. 12. Хаста падхера, в ръцете, на ръцете и нозете. Санди, на ръцете и краката, санди, ставите, сабха, всички, витасти, около 8 инча, прамане, дължина, санди, ставите, чади, дислокирани, несвързани, бина, отделени, хае, станали, карна, чарма, кожа, рахе, оставаща, стане на едно място или в мястото. Ставите на ръцете и краката понякога се разделяли до 8 инча и оставали свързани само с кожата. 13. Хаста, ръцете, пада, нозете, шира, главата, саба, всички, шарира, тялото, бихитаре, в правища, влизайки, хая е курма, рупа, като костенурка. Дейки е, човек вижда прабуре Бога. Понякога ръцете, главата и нозете на Шри Чайтанья Махапрабху влизали в тялото му, също както събраните крайници на костенурка. 14. Ей мата. По този начин, адбхута, необикновен, бхава, екстаз, шарире, в тялото, пракаша, проявление, манете, в ума, шуннята, празнота, вакие, говорейки, ха-ха, отчаяние, хуташа, разочарование. По този начин Шри Чайтанья Махапрабху проявявал необикновени екстатични симптоми. Умът му изглеждал празен и имало само безнадежност и разочарование в неговите думи. 15. Кахан, където мора моя, прананата, богът на моя живот, мурали вадана, свирики на флейта. Кахан, какво? Карон, ще трябва да направя. Кахан, къде? Пан, ще трябва да взема. Враджендра Нандана, сина на Махарадж Нанда. Шри Чайтанья Махапрабху изразява ума си по този начин. Къде е Богът на моя живот, който свири на своята флейта? Къде да отида сега? Къде да отида, за да открия сина на Махарадж Нанда? 16. Кахаре, на кого? Кохиба, ще говоря, кеба, който? Джане, знае. Мора, мое. Дука, разочарование. Враджендра Нандана, Кришна, сина на Нанда Махарадж. Виню, без пати, прекъсва, мора мое, не, или разбива, мора моето бука, сърце. На кого да говоря?
Кой може да разбере разочарованието ми? Без сина на Нанда Махарадж сърцето ми е разбито. 17. Еймата по този начин. Вилапа, скръп. Каре, прави. Вихбала, объркан. Антара, вътре. Райера, наши Рамананда Рай. Натака, драма. Шлока, стихове. Паде, рецитира. Нирантара, постоянно. По този начин, Шри Чайтанья Махапрабху винаги изразявал объркване и скърбял от раздялата си с Кришна. По такова време той цитирал шлоки от, рама, от драмата на Рамананда Рай, известна като Джаганата Валаба Натака. 2.18. Према чела чеда руджа. Страданията на прекъснатите взаимоотношения или прекъснатата любовна връзка. Авагача ти знае Хари, Върховния Бог, на не, аям това, нача не, према любов, ва не, астана, подходящо място, астанам, неподходящо място. Аваи ти знае, на не, апи също, мадана, купидон, джанна. Ти знае, на, ние. Дурбала, много слаби. Аня, друг веда знае, на не, ча. Също, аня, докъм, разликите, трудностите на другите. Акилам, всички, на, наш, дживанам, живот, ва или ашравам. Просто изпълнен състрадание. Дви, двама, трани, три. Ева, несъмнено, динани. Дни, яуванам. Младост, идам, това. Ха-ха, уви. Видхе, о, творецо. Ха, какво гати нашата съдба. Шимати Радарани скърбява така. Нашият Кришна ни осъзнава как страдаме от раните, предизвикани поради любовните взаимоотношения. Ние всъщност с нас е злоупотребено чрез любовта, понеже любовта не знае къде да удари и къде не да удари. Дори Купидон не знае как самите ние. Дори той самия не знае за нашето безпомощно състояние. Какво да кажем? Никой не може да разбере трудностите на другите. Нашия живот, действителност, не е под наш контрол, защото младостта ще остане само за 2 или 3 дни и скоро ще свърши. В това състояние, о Творецо, какво ще е нашата съдба? Пояснение, това е стих от Джаганат Валаба Натака 3.9 на Рамананда Рая. 19. Упаджила израства према анкура, любовта или плода на любовта към Бога, банджила, бил пречупен и е това дука пура, изпълнена състрадание, Кришна, Бог Кришна, таха, това нахине каре прави пана, пиейки бахире външно нагара раджа, най-привлекателният човек, бхитаре в шатхера, на измамник, каджа, дейности, пара нари, други жени, вадхе, убива, савадхана, много внимателен. Шримати Радарани казват това в болка поради си раздяла от Кришна. О, какво да кажа за моята болка или за моето страдание? След като аз срещна Кришна, моята любов и любовна склонност покълна или израсна, но разделяйки се от него, аз изпитах такъв огромен шок, който сега продължава като страданието на болестта. Единственият лекар за тази болест е самия Кришна, но той не се грижи за това
растение на преданото служене. Какво мога да кажа за поведението на Кришна? Външно той е много привлекателен, млад любовник, но в сърцето си той е голям измамник. Много опитен в убиването на други жени или в убиването на съпругите на другите. 20. Саки е, мой скъпи приятелко, на Буджие, аз не разбирам, Дидира на Твореца, Дидана регулирането, Сукалаги за щастието, Кайлун, аз направих прита, любов, Хайла, то стана, Дука, нещасти, Випарита, обратното, Ебе, сега, Яя, отивайки на, не, Рахе, остава, Парана, живот. Шимати Радарани продължи да скърби за последиците от любовта към Кришна. Мой скъпа приятел, ако аз не разбирам регулиращите принципи, създадени от Твореца. Аз обичах Кришна заради щастие, но резултатът е точно обратен. Сега аз съм паднала в океан от нещастие. И сякаш аз изглежда си сега ще умра, защото жизненият ми дъх повече не може да се задържи. Това е състоянието на ума ми. И 21. Кутила, изкривен, приема любовта към Кришна. Агиана, невеж, нахи, не, не прави джане, знае. Стана, астана, подходящо или неподходящо място. Бала, манда, което е добро или лошо. Наре, не е способен вечарите да прецени. Кура, крура, много жесток. Шатхера, на Твореца. Гуна, доре, от въжетата на добрите качества. Хате, на ръцете. Гале, на врата. Банди, обвързвайки море, мен. Раки, яче, задържал. Нари, бидейки неспособно, укашите, да се освободя. По природа, любовни взаимоотношения са много неправолинейни. Те, или пречупени, те не... човек не влиза в тях с достатъчно знание, нито пък те зачитат дали мястото е подходящо или не. Нито пък преценяват резултата. С въжетата на своите добри качества, Кришна, който е толкова недобър, е обвързал моите ръце, моя врат и ръце, и сега съм неспособна да се освободя. Е Мадана, този Купидон, Танухина, без тяло, Пара Дхоре, като постави другите в затруднение, Пара Вина, много опитен, Панча, пет, Бана, стрели, Сандхе, поставя, Анукшана, постоянно, Абалара, на невинни жени, Шарире, в телата, в тялото, Виндхи, пронизвайки, Кайла, направи, Джара Джаре, почти инвалиди. Дука Дея дава притеснение. На, не, лая, взема, джива на живота. В моите взаимоотношения на любов има една личност, наречена Мадана. Неговите качества са такива. Лично той няма грубо тяло и въпреки това е много опитен в причиняването на болка на други. Той има пет стрели и поставяйки ги в своя лък, той ги изстрелва в телата на невинни жени. Така тези жени стават инвалиди. Ще бъде по-добре, ако той вземе живота ми без колебание, но той не го прави. Той просто ми причинява болка.
Коментари? Да не знаем място, да не си интерви. Начетен време. Не преценявам. Че бъде си да отразвържа тук за два дела. За два дела? Цели живот е два дела. Да, сега е младост. Да. Два-три дена. Всичко е два-три дена. Младостта е два-три дена. Това са думите на Шиматира Дара. Да. Окей, Шрила Прабхупада ки джай.